Ти вече засне един гущър. Ерлян е по-близък план, може да вземеш на дъното по средата на туи и има попови лъжички. Виждаш ли? Е, там са повече. Не е гала долу, бе. Видя ли? Не. За това пота. Сега ще го посрещна и да го... А, да, видя. Чок ми узат. Аз съм чакам да ги обаче вече... А, видя го. А, сега вече хорното да подсели. Ето. Видя го къде? Той къде оти ли да? Раз си влезе вече. Ето още един. А, още един, но този по-малък. Ти означава, че може изми да е. Не може ли, сигурно? Анаконда. Аз си казвам, сигурно. А, я къде е за тези лапка, али побеждане? Чем да горе? Ко ще правиш горе, не бяха там. Е, нали трябва да се вършите? На камък, каменния стол и аз казах, че мога ще летя. Аз казах се много вълзите. Хвалиш ми сенка. Ами хвани и мазичката ди. На едно място ще искам с него, правиш ми сенка. Сядай. Ерлане, вътре пълно спори, бе. И то не е български. Води. Махни бутилката и те ще се таковат. Важи бутилката и то се изпразва и остават само парите. Айде, друг ще сяда ли? Витре, отдай сега на трон, айде. Кинуло вино. Оставаш ли си? Е, там не сме ходили. Там отивам сега. Get it.
Это я магнолия. Лекари, магнолия. Аз си сменям бузата, взела съм си в тъщанта, даже имам на скъпата. Ти какво сме гледали? Можем да снимем тези бабата, като дори у нас. Те с милиота да ги гледат. Какво номера ти бъде? 6? Не, 3. 3. 4 ли? 3. 3. Йох, 50. Ресто ще ви върна. Имай точно като черепа, що? Снимал съм. Зумни го. Просто му станало, тя си иска да го развали. Да няма нещо, всичко трябва.